Моето питане е във връзка с продължаващото строителство в границите на предвидената за включване територия в Иракли Емине. Съгласно справка, която направих, пак казвам, през месец февруари, директорът на РИОСВ Бургас, господин Симеонов, е издал заповед за спиране на започналото строителство на ваканционно селище Riverside Village в Иракли. Инвеститор на проекта е офшорна фирма Swiss Properties EOD. Мярката се налага заради незаконосъобразно издаденото разрешително за строеж за обекта, е мотивът на господин Симеонов. Инвеститорите, които имат проекти в зони, предвидени за включване в европейската мрежа Натура 2000, могат да строят само ако плановете им са преминали през оценката за съвместимост Натура 2000. От инспекцията са уточнили, че строителството се прекратява до произнасяне на директора на РИОСВ по оценката за съвместимост. Затова инвестиционното предложение е издадено решение за необходимостта от оценка за въздействие върху околната среда още на 20 юни 2005 година, но не е издавала решение по оценка за съвместимостта на този обект. За необходимостта от такова решение инвеститорът и община Несебър са били уведомени през август 2007 година. И тогава тази инспекция изрично е отбелязала, че издаването на разрешение за строителство в местността Иракли без процедура по оценка за съвместимост ще бъде считана за нарушение на Закона за биологичното разнообразие. Заповедта за спирането на строителството е връчена на офшорната фирма от кмета на община Несебър и от началника на РДНСК за сведение и изпълнение. Оспорването на заповедта не спира нейното изпълнение. За случая е сезирана съответно, господин министър, и окръжна прокуратура. За продължаващото въпреки това строителство алармираха още на 5 февруари част от гражданската група "Да спасим Иракли". Припомням ви, че ваканционното селище попада в границите точно на зоната Иракли Емине. Моят въпрос към вас, господин министър, или моите въпроси, са: какви спешни и незабавни мерки ще предприемете? Аз надявам изобщо строителството да е приключило в този етап, въпреки че имам други доказателства, за да бъде строителството в зоната на Иракли наистина спряно, както гласи заповедта на РИОСВ Бургас. Ще бъдат ли разпоредени рекултивация и възстановяване на нанесените на природата щети? За съжаление, не е само строителството в Иракли. Ние ще си говорим друг път и за строителството в Рила на езерата. И аз задавам въпроса: кога и какво ви е становището, най-вече, това е моят допълнителен въпрос, относно запитването, което трябва да бъде дадено на еврокомисар Ставрос Димас, тъй като има такова запитване за гаранциите за случая Иракли. Благодаря ви.